И здравейте, приятели! В днешното видео ви обещахме с Сами. Нали, Сами? Да. Сега ще снимаме на BGG. Ние изобщо не сме играли, просто стъкнахме да видим дали работи играта. Почваме New Game. Давай. Окей. Всеки апгрейд на лопатата. Така ли? На всеки апгрейд на лопатата. Добре, окей. Добре, това някакво плана. Сигурно ще щупа мишката до след малко. Ева. Стани. Това тук няма нищо. Дори всичко трябва да си да копаева, няма нищо тук. Да, според мен. Приятели, между другото, очаквайте скоро стримове с Сами. Може би днес може да го стримове, нали? Да. Да, 3 лева. 3 долара. 3 долара. Не, Да. трябва да чарджваме. Ако свърши батерията, какво става? Не знам, бръмбаше. Добре, Сами. Приятели, да знаете между другото, че ако свърши записа е така изведнъж, просто програмата ми е направена така, че на 10 минути да спира записа, така че да знаете, че има шансове да го... Трябва ми джетпак, да отивам по-надълбоко. С джетпак да ти нещо прошло ли си? Да. О, готино. Скоро би трябвало да стигнем 1 метър. Не е с 1 метър. Между другото, пишете в коментарите съвети за тази игра. Между другото, извинявам се, между другото, че има някакви проблеми с коментарите. Нещо не ми дава да ги включа така, че да пишете, така че в бъдеще време да знаете, че ще ги оправим. Между другото, аз леко съм гледал как се играе играта, защото все пак трябва да знам какво да правя. И видях, че има Secret Ending, така че ако искате да го направим, трябва да се абонирате. О, какво е това? О, хубаво! Ако искате още видеа, сами се абонирайте. Аре, Сами, колко видеа искаш на това видео? Колко видеа искаш на това видео? Колко лайка искаш? Лайка не знам, 500 на лайка. 500. И приятели, абонирайте се, 500 лайка. Ако успеем да ги направим, ще правим още... Ако направим 500 лайка, ще снимам още едно видео с Сами. Това е колко? Именно, това съм го чуя. 5 долара! Това не е зле, това не е зле. Трябва да батерия. Джетпак може да стигне по... Не, лопата ще Добре. да може да стане. Окей, разменяме се. Седи на минус 1 метър сме май вече. Да, минус 1 метър. Добре, копай надолу. Приятели, планирам тази игра да я минеме с Сами. Окей. Не знам, черни са. Ще продадеш ли рубля, защото ти не продадеш? Продадеш? Колко яка тича? Да, има тичане. Приятели, между другото, ако искате да снимаме на тази игра, пращайте лайк, защото иначе... Между другото, извинете, че не съм качвал видеа в четвъртък и петък. Бях болен, не можех да снимам, така сигурно днеска в събота ще снимаме няколко видеа, нали? Да. И те ще се станат. Между другото... Окей, айде. Няма ли да е по-добре много батерии, така че да не се връща толкова често?
Да, мисля, това не е по-леко. Айрон. Путва? Айрон. Не! Инвентарите не са изчупени. Баси стъпки. Добре, сега между другото май трябва да говорим по-силно, защото на предните записи, хора, извинете за предните записи, просто игрите просто бяха твърде силни и явно ние не сме се чували, и аз не съм се чувал както трябва, така че извинете. Може би няма да чувате играта, ще чувате нас. Сигурно ще чувате и кликането на мишката. Чува ли сега? Айрон, няма какво да продаш. Инвентари. Окей, вече имаме 6 лъка. Хубаво, вече на 2 метра. Май, ние сме стили дръгнали. Да, някакви фусили. Аз тук на 2 метра в реалния живот ще намеря диамант. Айрон, добре, окей, това не е зле. Айрон е $5. Окей, приятели, ще снимем още около 3 минути, понеже, да, ние ви казахме 10 минути запис, може най-много, така че сигурно ще снимаме след около 10 минути още на клипче. И между другото, пишете на какви игри искате да снимаме. Няма коментари. Да, не. Ще гледам да ги направя в бъдеще. Между другото, даже скоро ще играем на Super Location. Някаква FNAF игра. Надявам се, не. Аз се надявам да, понеже ще е забавно. За мен, за тебе. Кой това? Не това по-силното сме да се важи. Тук. Да. Батерията си има върна цифра. Чардж. Значи на $30 ще вземем нова лопата. Което? Не, болно. $29! Не е се. Само ще вземем лопатата. Можем и двете, можем и двете. Между другото ми спомня една стратегия. Копаш така на една страна, ама напред. Да. Така, драги вижте. Окей, вие върху. Мале, окей, вече става дълбоко. Това точно ще е стигна. Това и така. Айде, скоро. След една минута. Да, след една минута свършва видео. Аз ще намеря копър преди това. Намеря копър преди. Дали, батерията ли? Дали, какво правиш? Това беше видеото. И приятели, това беше от нас. Ще се Има видим. серия. Да, ще има серия, ще се видим. Това е първи епизод и това беше от нас.